Хайде, хайде. Толкова вече по-хубаво, че Димитър включил нощ не. Какво става, Джони? Ами нищо, какво да става? Хари. Колко дига, бе? Ами 15 км, ти казвам, бясна скорост по нагоре нищо. Мустака ми се вижда, приятам го за тушите, ти казвам. Но го снимай го в цял размер, да го видя скоростта, за какво става въпрос. Розово, много вари. Ами, колко вари? Ами, извън градско 2-3 джуниора, трудно и. Градско. Градско гори сигурно 5-6 хамбургера. Извиняй, да изоставя мама. Точно го иска да го воза. Я кажи, какви танци имаш? Леки джанти, Харли Дейвидсън, ти казвам, с бял кант. И Динамо имаш, шухарете си, майка му тази. Динамото. Ничего. Айде, че отбора на чака. Айде, мой да скръгваш той видеоклипа.